Здравейте, приятелчета! Днес сме в едни страхотни гори, основно дъб. Има и някои други дървета, и голисни, така нататък, но височината е 1150, точно къде сме тук, над морска височина. Ще търсиме основно бронзова и дъбова манатарка, булки и пачи кръчета. Ето ги моите хора там, днес сме трима. Взели сме и Лидето, която не можа да дойде преди няколко дни, защото имаше важен ангажимент. Но днес е тук. До скоро! Здравейте, габарчета! Ето, че започваме днешния гъвинг много силно. Както казах в началото на видеото, днес сме в дълви гори основно, на надморска височина между 1100 и 1250 метра. Температурата е приемлива, 23 градуса. Има много влага, прекрасно е за ходене и гледайте какво става. Гората е гръмнала от манатарки. Основно бронзак и дъбова манатарка. А, тук има една, ама тя е старичка, оставаме. Чай да внимавам, че тук намерихме не е нещо страшно. Една. Топ качество, топ. Да почна с двете ръце. Бронзови манатарки. Три. Леле, трябва да внимавам къде стъпвам. Е, там има една. Четири. Пет. Жестоко. Тази кошница ще ни е малка. И тук има някакви, братко, направо. 6. Тази прекрасна. Ето тук надолу. А, е тук има още. Леле, майко. 8. Ей, таква. Гледай как хруп. Чуй. 9. Ето тук има. А, долу виждам и царски, между другото. 10. Жестоко. И това днес е понеделник. А, имайте предвид, че сълта и неделя. Тук става обикновено стълпотворение от много хора. И е нещо страшно. Тази леко в прекрасна зрялост, засушена е жесток. Няма място в кошницата. Жена, тичай до колата за кошница. Не се смей. Нали знаеш, тук 4 км и фляо. Чакай да ти видя си жена. Чек, ето тук има още надолу. Ето тук, 3-4 даш. Малки, но... Жестоко. Ето тук една. Любе, какво казваш? Във високото няма ли? Само в ниското. Добре. А царските? Берете си в ниското. В ниското всички ходят. Само по-издръжливите скачваме по-нависоко, където няма гъби. Естествено, че няма гъби. Как ще има гъби? Няма гъби. Царските. Царките няма да ги взимаме, само може да ги снимаш. Те са в червената книга, така че няма да ги закачаме тях.
Ето тази вече попреминава. Тази е идеална. Пише. Това е красиво. Жесток. Ето тук така. Страхотно. Ами, може би след малко пак ще се включим, защото тук как се отвори какъв гъбинг. Мисля, че не знам кошите дали ще стигнат, но след 2 часа като Влади отида до колата да вземе 4 нови кошници, не се хили. Доскоро, доскоро гъбачите. Ето ни отново. Ето тук намерихме булка. Само младоженеца лисо. Булка, ела да откъснеш булката. Булка? Ще ме направиш ли булка? Ще помисла. Ма Яне, виж какви хой гъбенци има тук. Каква е тази гъбка тук? Заши си харчовите, жена. Мъж, дай ми конец. Заши ме. Давай, давай. Леле. Яйцето на мама. Я гледай. Маматарка си намери мама булка. Гледайте хора. Няма смисъл. Гледайте и са кефете. Айде, до скоро. Здравейте, приятелчета. Да, какво ягодки. Кажа? Ми ягодки си хапвам. Те съм там направила операторче днес. Породили се на опитни мишки. Самата аз го докарах до тук. Съжалявам хора, това е положението. На мен ми е много хубаво, Порко! Защото днес... Днес само забележете. Какво е това? Маматарка. Днес сме с нашата маматарка. Маматарка. Погледнете само. Пъна е голям. Яне, нещо да кажеш за това пънче? Ми, това е в мъжката сфера. По-добре, аз ще си затрая, казвам, защото съм дама с положение. Пловдивския експерт ще ми се разсърди. Заповядай, миличък. А виж, тази е голем тупан. Не, искам операторчето да се постарае. Голем тупан. Искам така да обходиш добре. Голем тупан е тая. Ето, забележете. Аз ще помилвам, няма да потупам. Ето, забележете. Да. Но искам първо това. Може ли? Може. Операторчето. Чеки, я го тупан. Не мога да правя компот, като се приберем. Оператора. Аре, давай, вадя. Уха! И там е кило и чанче. Оле-ле! Това ми отива. Това е като за маматарки. Тази е кило и чанче. Да, да, да. Да. Ето, заповядай. Но, огромна. Браво. Гледайте сега. Има още една. Гледайте хора. Гледайте какъв е кеф. Погледнете. Тази миналия път ми си погледнете. Избуши коша на раницата. Добре, че жената с нощи го заши. Да. Защото можеш да покажеш днеска, после какъв шеф и кройка съм ударила. Не знаех какво ще правя. Ето, операторче, заповядай. Благодаря ви. Аз се разхождам. Маматарке. Хапвам си, обаче съм си фиксирал и още нещо. Така ли? Чакай. О, тази е. Тази е бронзак някакъв. Зверски. Как беше песничката? За бронзаци ще ходя аз. И буче, та. Ето това е моето щастие. Аз за час. Я гледайте. Това е бронзяка. Това е истинско удоволствие. Ето затова съм дошла днес. Чао и да ви е хубаво. На гъбка. Ето я. Ох, че са сладки. Ето я старшинката днеска. Здравейте, старшинка. Приятели на сайта. На сайта. Любители на гъби. И на Янко Габарко. Манатарко. Алеле, е такава бех млада и аз едно време. Жестоки са. О, много са хубави. Супер. О. Алеле. Лидето ме коти от една седмица, когато бяхме заедно на морето. Е, вика, кога ще ме водиш за гъби? Кога ще ме водиш за гъби? Онзи ден валя дъжд, ма тя беше на фризьор и днеска викам, айде. Айде сега. Не издавай тайни от кухнята. Няма. Е, там това не е ли пак гъба? Не. Айде, до скоро. До скоро.
Ето, гледайте. Около гората. Сега влязохме в гората. То е страшна работа. Страши ли? Оставам на земята. Минаваме насам. Ето тук. Отзад не е. Тук. Първа. Втора. Там две, три, пет. Ето там пачи крака виждам. Къса. Всичко има. Късай, късай. Ето пачи крака. Манатарки. Да го гледаме насам. Чуден ден се получи днес. Ето още, насам има още момичета. Лошо ми е, лошо ми е вече. Няма място ни раници, ни дявол. Просто са навсякъде, в гората вече. Тръгнали много сериозно, в по-високата част на планината. 1100-1250 метра. Тук сме 1200 в момента. И в още линии е голям кеф. Тя къде е изникнала? Огромно! И тук гледайте какво става сега. Бебенца! Бебенца! Стръпотия! Има ли манатарки? Ето, че сме на края на днешния гъбик. Намерих си булка и ако моята булка не ме слуша, ще ги смена. Ето, вижте, таква е лъва. Като цяло, това са пресните гъби, които набрахме. Малко пачи крак. Добро количество манатарка. Предимно бронзова. Има и дъбова. Още. Тех няма да ви ги показваме. Както казах, още един път да припомня, днес сме на между 1100-1250 метра над морска височина, прекрасни температури, около 22-23 градуса. Няма дъжд днес, няма дъжд. Обувките са ми мокри от 4-5 дни, не могат да изсъхнат, но вече съм свикнал, така че съм гъбясал напълно. Не се смей. И като тяло, това е за днес. Жената спря видеото и казва, че само било спряло, но нищо, ще се разправяме после вкъщи. Та докъде бях стигнал? 1100-1250 метра над морска височина, основно дъбови гори. Червеноземите са прекрасни за булките, ходихме до Булколандия, някои приятели знаят къде е това, но други не знаят. Нямаше нищо, една единствена булка намерихме. И всичко ще бъде качено на нашия YouTube канал. Не забравяйте да ни следвате. Последвайте и блога ни във Facebook. Абонирайте се за Янатарко Тим в YouTube. И обещаваме, че тогава, когато никой няма да бере почти гъби, ние ще направим уникални рекорди от по 300 бройки едулиси на ден и ще заснемем всичко. Жена, не се полича, ме разсмиваш. Това е от мен, аз съм Янко. До утре! Утре сме пак за гъби! Чао! Чао, бъдете здрави!